Неделино е едно от скритите съкровища на Родопите. Градчето е разположено по течението на река Неделинска между общините Златоград, Ардино и Джебел. Родопската община заема централният южен дял на Северните Родопи и обхваща територия от 102,3 квадратни километра при надморска височина 450 до 1200 метра. Намира се на 15 км от град Златоград, на 30 км от Ардино и на 60 км от областните центрове Смолян и Кърджали. Неделино е най-известно със своят неделински двуглас. Това е специфично пеене, което не съществува никъде другаде и се пее на кварти и секунди. За него казват, че корените му се крият още в тракийското време. Неделино представлява един двугласен остров в едногласното море на родопският фолклор. Това определение дава по време на проучванията си в региона академик Кауфман, който открива музикалният феномен и го представя пред научните среди. Благодарение на планинско-хълмистият релеф и преходно-континенталният климат, с полъх от Беломорието, това място е гостоприемно и през 4-те сезона. Посещението ви тук може да се превърне в истинско приключение, ако обичате планината и сте решили да пренебрегнете клишетата на масовия туризъм. Неделино е притегателно място заради историята и културата си. Неделинската земя е била обитавана още през хилядолетията преди Христа, като най-ранните археологически находки в региона са датирани от епохата на Елеолита. По исторически данни градът е формиран от скитнически племена, наречени мечкари, които обитавали района на Южна България, извършвали различни по вид услуги – ганосване, изработване на дървени сечива и посуда, включително гадаене. На особена почит в Неделино е изворната вода. Покрайнините на община Неделино предлагат множество пътеки, по които можете да бродите сред вековни гъсти гори, скалисти хълмове, над просторни била, покрити с килими от цветя, да видите буйни реки и водопади, които спират дъха. А градинките на местните са пълни с цветя.